Здравейте, приятели! Отново искам да направя една презентация Home Hive Mini разопаковане и го правя този клип поради причината, че в сайтът на Home е изписано, че мисля, че от 2025 година всички Home Hive серии се предлагат вътре с въздушния тунел, Air Tunnel. Запитах фирмата, която ми го продаде, печката, дали е окомплектован с този тунел. Те отговориха не, при което съответно аз поръчах и закупих такъв отделно. И ето, че днеска отваряме, за да видим тази красавица. И ще ми е трудно малко да го отворя сам, но както виждате, вътре наистина са окомплектовани с този въздушен тунел, който подобрява циркулацията на въздуха и предпазва ето тези тук нагревателите, които са от неправилно поставяне, от нараняване от камъните. Така че да знаете, при покупка на Home Hive едно истинско бижу за мен е специално. Сега ще го отворим, ще го монтираме, да видим, да го позиционираме как е. Интересно е как са пропуснали, доста така компетентни, доста отзивчиви бяха от сайта, от който закупих печката. Но как са пропуснали, ще ги уведома, че наистина е окомплектован с Air тунела. Това е за сега.